Мисля, че това е най-желаното видео, което вие сте искали някога да направя. Здравейте на всички и добре дошли на Петец с Зарко. Аз съм вашият хост, Дебелар Кораев. Вие сте дебеларчовците и днес ще дебелеем с всички тези киндер или киндер продукти. Ама много ви е любимо да си давам парите за сладко, а? Но няма значение, защото днес съм взел от абсолютно всеки магазин. Повтарям. Ако видя още някой да ми каже: забравил си! Не, не съм забравил. Ходих до 5 различни магазина в 3 различни дни. Така че ако обичате, всичко съм купил. Започваме с стандарта, а именно Bueno. Според мен Bueno-то е изключително готин снак. И на фона на всички други бързи снакове, които може да си купим, този ми е любимия, защото първо, че цената все още не е толкова вдигната. И второ, вкуса е уникален. Самия сос вътре, крема, толкова е вкусен. Обаче това, ако е 9,6 от 10, те успяха да подобрят версията с бял шоколад. Именно за това, това е първият продукт в нашата поредица от Зарко си харчи парите и моля ви харесате видеото, защото останах без пари за пореден път. Това е първият продукт, който стига 9,9 от 10. За мен Kinder Bueno-то е моят любим нов снак. Преди беше Snickers или Snickers, все тая както го произнасяте. Сега вече е Bueno. Вече като имаме златния стандарт, смятам да продължим с... Kinder Penguin. Няма да забравя тия, като излязаха за първи път. Някакви пингвини ходиха и те скачаха и ядаха до Kinder. Всеки се замисля, но остана. Това ми харесва много. 7,8 от 10. Това се сетих обаче, че имат различни такива. Имат с ягода. О, вау! Ягодата не е зле. 7,2 от 10. Следващото е, къде че мисля, че има изгубят. А то има парченца. Замръзна кокос, брат. 5,6 от 10. Макси Кинг. А, това е она мега странната реклама. Дадаха целия живот на булката. И накрая пак нищо не разбах. Но ми харесва как тук има едно устройство за отваряне по-бързо. Всички дебелаци биха го оценили. Той има карамел. Kinder продуктите наистина се стараят да изглеждат като наистина на снимката, което е вала на Kinder. Допълнителна една точка наистина изглежда като снимката. 8,8 от 10. Трябва да оцелея. Тема зелена вода идва. Назай, това напомням да пиете вода през деня. Следващото. Как сме почнали всички пенгуини за мръзнали работи, искам да ви покажа този продукт. Сега, това не мога да разбера. Kinder ли е? Или не е Kinder? Имам Милхскните. Никаква идея какво е. Да, ефтино е всичко. Отвънка пастата или това е блат, какво е, не знам, е много, много сух. Вътре крема е не от вкусния крем. Всъщност е доста безвкусен. Знаете ли какъв е вкусен на пап? Бял хляб. Мажете я с течна сметана и ядете 4 от 10. Нямам търпение да ги изхвърля всичките работи. Защото просто ако ги ям, в следващото видео няма да познаете. Между другото, много благодаря за всичките коментари, които ми смятате всъщност колко пари съм дал. Това е много забавно. Следващия продукт е... Добре. Това го избрах доста случайно. Всъщност се вълнувам да видя колко от тия продукти аз съм купил и колко от тия продукти са редки. Затова сега ще извадя всичко. Аз ако съм дете, аз ще се объркам 10 пъти. Имаме Kinder Mini. Номер 2 къде е? Никаква идея какво е това. Дали сте ми цяло барче, от което имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 еднакви! Представяте ли се дечицата и това дете? Представяте ли се? Представяте ли се това дете? Седи и чака да види неговото подаръче, което е влакче пълно с сладки лакомства. 10 дена подред има еднакви продукти. Ето ги абсолютно всички. Опа. Да, продукти,
от нашето влакче. Започваме с Choco Bombs. Леко са хрупкави, защото явно имат някакъв вид вафла вътре. Тъй ги виждам като да изям 20-30 от тях, още да съм гладен. 6,4 от 10. Имаме легендарните Kinder Chocolate. Тия са много добри. Ама два дена подред да имаш еднакви, извиняй. По-добре от 10 дена еднакви, да. Всъщност не. Чакайте. Това е еднакво с това. Тоест, буквално 12 дена имаме... О, майка мила, аз съм купил тия Chocolate Mini. Те са същите. Тия легендарни са готини. По принцип ще да им дам 8,6 от 10. Обаче, имаме Kinder Chocolate Mini. Имаме Kinder Mini в влакчето. Извинявай, но това са минус 2 точки. Тия не знам какви са, но се надявам да са пълни вътре с бял шоколад. Това се едно не е Kinder. Просто ядеш нещо, пък нищо не усещаш. Kinder Country. Защо трябва да е Kinder Country, не знам. И е солено вътре. Обаче комбинацията между сладко и солено, както знаете, не ме ми харесва. 8. Kinder Hippo. Тук виждам, че съм ги взел същите. И вътре трябва да имат някакъв крем. Има очи? О, има крем. Между другото, знаете ли, че всъщност Ferrero Rocher-o, те са главната компания на Kinder и Nutella? Аз това не го знае. 9,6 от 10. То ми натъртва. Kinder, не знам какво е това. Може би ще го пишем шоколадовия дял Коледа, защото това беше изобразено. Пише Kinder и нямаме абсолютно никакви графики. Не, 2 от 10. И последното, да, много по-различно от това. Белия шоколад, повече. И да видим какво имаме. Това според мен е играчка за коледната елха. Какво мислим за коледното влакче? Между другото, да, Kinder Surprise, Surprise. 9. Но какво мислим за коленото влакче? За мен е 1 от 10. Може 12 пъти да имаме еднакъв продукт. Следващото, така и така сме почнали с яйцата, е Kinder Joy. Тези не съм ги ял сигурно от 50-те. Ей, бях забрал, че имаше лъжичка. Изглежда мега якото. Помня, че като малък, единственият ми проблем с тия беше, че са просто много малко. Не знам дали също уния малки имитациите на това. Дето имахме една мини лопатчица и бяха едни първоъгълни такива. Бяха 20 или 30 стинки. Това е по-добро от обикновеното Kinder Surprise. 9,5 от 10. Някой път се чудя, дали оценяте това, който фърна в тия видеа? Било то парите, било то обработката, било то това, че аз трябва да изгоря тия калории, било то, че аз наистина се трудя да ги изям всички тия работи, да ги пробвам и да ви дам реална оценка. Никога не съм си купувал толкова голямо яйце. Ето го оригиналното, ето голямото. Това е Аватар колекцията. Между другото, аз първия Аватар не съм гледал. Камо ли втория? Напишете ми дали ще се заслужава. И също така, гледали ли сте онази реклама на Kinder яйцата от преди 20-30 години? Това нещо изглежда мега, мега странното. Не мисля, че от този маняк ще я си купи яйца. Еми, който иска тази играчка да хареса видеото. Виждам обаче, че яйцето е доста по... Ето го яйцето голямото, това е малкото. Наистина е по-голямо. Но е същото, същата оценка. Аз бях взел и тия. Така. Това, кажете ми, че не изглежда все едно е част от колекцията на Kinder. Това е втори продукт, който аз намерих в секцията на Kinder в магазина. Който мисля, че не е, защото тупо за първи път чувам. И единствената разлика с оригиналното Kinder продукт, че е леко, че това червене, а това оранжеве. Интересно ми е това на кое е имитация. И въобще имитация ли е на нещо, или просто те копират цветовете на Kinder. Усещам много лешник. Малко съм шокиран. Отгоре шоколада е доста плътен, но не е качеството на Kinder. И също така има доста дебел слой вафла. Който ми харесва. Щях да му дам 8 от 10, но за това, че очевидно копират цветовете на Kinder,
Му давам 7. Следващото нещо е... Да, това му взех вече. Choco Fresh. Тук виждам крем. А, ми да, то долу пише, че има крем. Само, че не е толкова голям, колкото тук го изобразяват. Вау! Имате и истинска сметана. Получава 9,7 от 10. Това е много добро. Тези! Ходя си и виждам някаква секция. Разпродажба. Ти виж ти какво намери. Не мисля, а, отварям. Тому ще я кажа, не отварям. И сега, докато осъзнае всъщност какво съм купил, ние буквално вече всичко сме пробвали. И на всичкото отгоре, след като ги купих тези, всъщност на касата аз взех двете. Едното мега скъсаното и това второто, което всъщност уж не беше отварено, но после разбрах, че е отварено. Това струва 11 лева. Не благодаря. Единственият продукт, който не може да си купим в България, за първи път го виждам, е именно Kinder, обаче с черен шоколад. Наистина черен шоколад и много леко на гарче. Ма не знам дали заслужава тази кутия да я дам повече от 3 от 10. Отделно Kaufland, упрех си цените. Следващия продукт е... Това е от Италия всъщност. То е абсолютно същото като Kinder яйцето, само че с малко повече крем вътре или бял шоколад. Мисля, че ми харесва повече от яйцето. 9,1 от 10. Последни няколко продукта, дами и господа! Kinder Delice. Защо се едно има алкохол тук, маняк? Какво е това, бе? Не знам какво е това. Отгоре е това черното, не знам дали го виждате. Точно след слоя на шоколад. Самата паста вътре е мокра и въобще, ама въобще, не е сладко, ми е напротив горчиво, се ма пите алкохол. Значи това е твърдо не. Едно от 10. Така, следващото е... Това трябва да е Kinder and Love Mini. Не знам какво е. Затвори отново. Не, няма да затворя отново. Съм тук да ям. Според мен трябва да са поне малко по-различни от тези минитата. Не, не са по-различни. Същата оценка като тези на... Ооо, доживяхме го последното. Kinder Cards. Те са в упаковки. Две тънки и хрупкави бисквити обгръщат. Бре, давай го пробваме. Само да не са някакви... Ооо! Те са вафли! Има крем вътре. И отделно това ми напомня на тия хипотата. Нищо общо с хипотата няма. 9,3 от 10.